Току-що ме взеха от хотела и сега предстои да направим една обиколка около Истанбул. Аз съм Даяна от България и дойдох тук в Истанбул да си направя моите зъби. Наистина съм очарована от професионалния им подход и отношение към клиентите си и съм очарована от моите зъби. Сега съм тук в Истанбул. Изключително съм доволна от професионалното им отношение и съм очарована от моята ослепителна усмивка. Сега съм тук да се насладя на прекрасната атмосфера. Сега правя последна обиколка на Истанбул, след което отивам в клиниката за последно посещение и съм много доволна от Интернационал Плюс.